Здравейте! Днес за вас имам един нов продукт от фирма Wilo. И това е тяхната нова смарт ключалка U81. Тези, които следват канала, знаят, че пред няколко месеца бях направил ревю на техен продукт, като там бях казал, че за мен най-големият минус е, че нямат ключ. Ето, че са ме послушали и най-новият модел е с ключ за първи път в тяхната фирма. Като новият им модел може да се ползва с ключ, пръстов отпечатък, пин код, RFID карти. Все пак е смарт ключалка, можете и с телефона да си отключите вратата. Преди да започнем, пишете в коментарите дали някога сте ползвали смарт ключалка. Ако да, каква? Наснете лайка, коментирайте, абонирайте се с камбанката, ако все още не сте, и да започваме. Нека видим какво включва комплектът. Комплектът включва книжка, самата смарт ключалка. Вау! Имаме кутийка с принадлежности, имаме силиконова капачка, имаме 3 броя RFID карти, имаме удължител на цилиндъра, някакви болтове, винтове и така нататък. Тук имаме имбус, 2 физически ключа, имаме 2 броя обкови за вратата. Нека да хвърляме едно око на новата ключалка. Мога да ви кажа, че изглежда доста добре. Това го имаше също в старата ключалка, 1:1 е. Като нека видим какво имаме като новости. Пръстов отпечатък, мога да кажа, че пръстовият отпечатък е нов, в смисъл е малко по-голям. Тук имаме тази силиконова капачка и трябвало да се отваря с ключ. Да, тук е ключа. Тук имаме QR кода, после за регистрацията. Имаме малко дисплейче. В предишния модел нямаше. И имаме бутони за пин кода, като мога да кажа, че тук също са подобрили нещата с старата ключалка, защото в старата ключалка бутоните бяха някакви такива гумени. Според мен те са много по-добре. От вътрешната страна това мисля, че е едно и също. Като към ключалката можете да добавите до 100 пръстови отпечатъка, до 200 пин кода и 199 RFID карти. За използването на ключалката се нуждаете от 4 батерии, които са 3 пъти А. Те не са включени в комплекта. За монтажа на батериите, тук отдолу трябва да се отвори винтът. И това се дига нагоре. Ето тук се монтират батериите. Така. Да, тук вече имаме дисплей, вече показва абсолютно всичко. Както в миналия видеоклип, както и сега, ще ви препоръчам преди монтажа първо да си програмирате ключалката. Това става чрез телефона или чрез бутоните. Като препоръчвам ви, с телефона става много по-бързо и по-лесно. Така че дайте първо да я програмираме и после продължаваме с монтажа. Проначало може да си инсталирате приложението на Wilo. Аз вече имам регистрация от предишния път. Ето тук дори ми е старата ключалка. Нека да добавим новата ключалка. Като вие първоначално можете да си направите регистрация. Ето тук се нуждаете от QR кода, който се намира в горната част. Да. Ето че вече го е намерил и се нуждаете от ID номера, който
ID номер се намира в тази част. Така. Изчакваме и мисля, че е готово. Да. Ето, че вече излезе, влизаме, избираме и реално в момента трябва да работи. Да. Ето, че става. Първоначално трябва да се добави администратор, като това става с събуждане 1, 2, 3, 4, 5, 6 и ключалката. Ето, че вече е отключено. За промяна на паролата на администратор или добавяне на администратор, това става чрез събуждане на ключалката, 2 пъти ключа, след което пишете паролата 1 до 6, ключалката. Ето, First Admin Pin Add. Например, ще напиша 1, нали 6 пъти 1, ключалката, New Again, отново. Ето, че е готово. Да. И сега би трябвало вече да работи. 3, 4, 5, 6. Ето. Добавя на пръстов отпечатък. Пишем просто някакво име. Лок 1. Окей. Ето, че вече имаме връзка и 5 пъти трябва да си добавим пръста. Вече сме готови. И реално вече просто с пръстов отпечатък можете да се отключите и заключите вратата. Като по същия начин можете да добавите и пинове и така нататък. Нека да опитаме. Ще напиша пин 1 и нека да направим 6 пъти 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Окей. И вече имаме, че сме добавили пин кода и нека да опитаме. Събуждаме ключалката. 2, 3, 4, 5, 6. И както може да видите, активирано е, готово. Става доста бързо, лесно. Но реално, ако не се занимава с приложението, можете също с книжката, която получавате. Там абсолютно пише всичко, кое как и що. Добавяне и изтриване на администратори, добавяне на пин кодове, регистрация на RFID карти и така нататък. Това бях ви го показал в миналия видеоклип. Става доста лесно. Така че, когато си купите ключалката, можете да си го направите. Сега нека да се опитаме да монтираме ключалката. Така, сега сме пред вратата. Преди да започнем, трябва да си подготвите ключалката. Като първоначално трябва да изкарате ето тази част. Това става с имбуса. Готово. След което имбуса трябва да се вкара в ето този отвор. Като този отвор продължава ето тук тъй. Също има един винт и трябва да се разхъби, за да излезе тази част. Което означава, че малко трябва да завъртите тук тъй ключалката, за да имате достъп. И след което то реално започва да го избутва. Цилиндъра и ключалката.
Ето. И това представлява. Сега продължаваме с изкарването на стария цилиндър. Това става много просто, нуждаете се от отверка. Не знам защо този път няма отверка, но миналия път имаше отверка към принадлежности. Този път ще им пиша минус. Защото реално се нуждаете от допълнителен инструмент. Тяхното мото е, че можете да го направите толкова бързо и че не се нуждаете от допълнителни инструменти. Но ето, че се нуждаем. Винаги ето тук имате винче и това се развива. След което се завъртва леко с ключа и се издърпва. Сега е време за монтажа, като тази част е вътрешната. Отново трябва да си го направите право, за да влезне. Е така. Така, след като е вътре, използвате абсолютно същия болт. След като е затегнато, сега е време да си монтирате включалката. В зависимост от това каква врата имате, ползват се тези пластинки или пак не, според зависи. По принцип моята врата трябваше да е друга, смисъл без тази част, смисъл има едни врати, които обкова е само на дръжката и това е отделно, като това след като се изкара и се монтира това. Но ще ви опусна снимки, реално какви размери, от какви размери се нуждаете и така нататък, но това всичко е под DIN и всичко е стандартизирано. Така, сега следва монтаж на ключалката, просто се вкарва, като тук е важно тук да е направен наляво, за да можете да си вкарате имбуса, за да стегнете ключалката. Отново влиза в същия отвор и реално започвате да въртите. И то реално може да видите как го стяга сега. От вътрешната част си имате двойно залепващо тиксо, реално може да го ползвате. Ето как изглежда. И сега е време да монтираме задната част. И реално сте готови. Сега да опитаме с спина. И заключва. Как може да ползвате ключовите? И ще обърна камерата по този начин. Като ако вкарате ключа и просто завъртите, можете да заключвате. Но за отключването може да въртите цял ден. Затова трябва да държите ето тази част. Завъртате леко наляво ключа. Държите ето тази част. Завъртите ключа надясно. И след което започвате да въртите пластмасата. Да, ето. А за заключването просто може да въртите.
за отключването отново. Ако завъртите, просто няма да стане. Просто давате ключа надясно и след което завъртвате пластинката. И реално сте готови. С PIN кода е ясно, с RFID картата е ясно и с пръстов отпечатък просто събуждате ключалката, пръстов отпечатък и готово. Нека да изкарам ключа. Ето, вече е заключено. Много. И това е. Това е за монтажа. Ако ви е харесало, ще поставя линк долу в описанието и можете да си поръчате ключалката с 50 евро отстъпка, като ползвате ето този код за отстъпка. Мисля, че това ще е за този видеоклип. Ако ви е харесало, палец нагоре, абонирайте се с камбанката, безплатно е, коментирайте и до чуване.